заедно със своите родители, баби, дядовци, не знам дали има и така нататък. Традиция стана вече за трета поредна година в община Чирпан, съвместно с Център за обществена подкрепа град Чирпан, районно управление полиция в лицето на инспектор детска педагогическа стая град Чирпан и от тази година, радвам се, и наш партньор ще бъде и Център за настаняване от семейен тип за деца с увреждания. Целта е през лятото, когато на децата е весело, защото това е време, когато не се ходи на училище, да запълним времето с нещо сносно и точно за това ние сме дали и име на нашата програма, която, пак казвам, за трета поредна година се провежда весела ваканция. Искаме на децата да е весело. Радвам се, че има толкова много деца и искам да кажа, че всичко ще бъде организирано. Като казвам съорганизатори, това значи, че те също се наместват в самата организация и ще има дежурни от тези институции. От община Чирпан това ще бъдат обществените възпитатели към местната комисия за борба с против обществени прояви на малолетни и непълнолетни, от Центъра за обществена подкрепа специалисти, които работят там, и разбира се, ще има представители за Център за настаняване и семейен тип за деца с увреждания. На какво наблягаме тази година? Обектите ще бъдат следните, като малко и разнообразяваме за разлика от предните 2 години. Ще има мероприятия на стадиона. На стадиона ще има народна топка, забавни игри и, разбира се, винаги ще завършим и с викторина, като след всяко едно мероприятие ще има и награди за тези, които познават родния спорт, познават българския спорт, познават световния спорт, познават родния край и да си припомни малко и знанията по история и география. Също ние сме постигнали, за което благодаря на собственика, и да ползваме градския басейн. Сега аз съм сложил петъците. След като ви раздам програмата, вие ще го видите това, но тук давам една забележка, че в края на краищата с времето не можем да се борим с Стоичо Празников. Ако времето не позволява, ние ще правим някакви рокади, за което своевременно ще бъдете предупредени. Другия обект, това е двора на Соло Пейо Печолов Ялово. Там ще направим състезания по колоездене и безопасност на движението. Казах, всички тези мероприятия са свързани с много награди за всички, които проявяват най-дейно участие. И тази година за първи път въвеждаме и нещо друго. Оказва се, че някои атрактивни спортове в Чирпан постигнаха много големи успехи, които запалват все повече и повече деца. Знаете, че Чирпан за първи път в своята история има европейски шампион по карате. За радост имаме един много добър клуб с треньор господин Красимир Кръстев. В самата програма са залегнати и демонстративни състезания по карате, където негови състезатели, които са най-добрите, ще ви демонстрират някакви умения, които за всеки един ще бъдат нужни. Също така, много атрактивни се оказаха и спортовете по спортни танци, където в залата на МУСА или на гимназията няма значение, всичко е там. Вие ще видите, че сборните пунктове касаят там. Ще се провеждат и демонстративни мероприятия по спортни танци, където всеки един от вас може да се включи. И последното, за мен това е спорта, който е най-много дал за Чирпан като успехи, това е волейбол в залата на Соло Пейо Печолов Ялово. Като за мероприятията, които касаят по-отдалечени обекти, това са стадиона и басейна, ще бъде организиран специализиран транспорт. Като виждам, че децата стават повече, това да не ви притеснява. Ние работим с много добри специалисти, като минимум 5 служители от община Чирпан, Центъра за обществена подкрепа, ще придружават децата до тези обекти. Като цяло отговорник на мероприятието съм аз, за тези, които не ме познават.
Освен това, че ме свързват с спорта, казвам, че аз съм и секретар на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни и като цяло поемам цялата отговорност за провеждане на това мероприятие. Когато отсъствам, мой заместник ще бъде Мария Вълчева, страните да ви видят, също обществен възпитател към местната комисия, а цялото това събитие, за което ние сме поканени, дай Боже всичко да мине както трябва. 2014 ние направихме презентация пред цяла България, пред 300 човека, какво сме провели като начало. Сега не се съмнявам и го желая това да стане още по-добре и ние ще направим презентация пред Централната комисия, а когато една местна комисия има авторитет пред Централната комисия, значи много по-добро финансиране и много повече мероприятия за децата. Цялото това събитие ще бъде отразявано на фейсбук страницата от господин Иван Жеков. Не се съмнявам в неговите способности, така че да се пожелаем едно приятно прекарване. Това са децата от танцов състав Ярзък към Народна читачка програма 1867. Те ще танцуват за вас. Това са техните ръководители, според с Станислава Мазурова и Канко Григория. След танците има и две деца, които те са подготвили заедно с ръководителите и вие ще можете да ги научите. Тоест, те ще научат на 10 деца. Приятно забавление желая!
всички служители на община Чирпан, обществени разпитатели, ТОП Чирпан да заповядат в автобуса. Момент. Господин Димитров, първи ден от лятната работа, намираме се на градският стадион. Колко деца се записаха и дойдоха в първият ден? Първият ден са 40 деца, което много ме радва. Не се и съмнявам, че ще станат повече. Вие като наш медиен партньор, естествено, предполагам, че ще отразявате не само това мероприятие, което правим на стадиона, провеждаме, а също така и на басейна, в залите на Соло Пейо Крачолов Яуров, колоезенето, музеите, басейна и така нататък. Радвам се. Виждате, децата започнаха, момиченцата с народна топка, момчета с футбол. След това ще има и забавни игри, когато тия 40 момиченца, два равностойни отбора ще разделя на две. И винаги по традиция тук на стадиона завършваме с викторина, която касае познание по отношение на българския спорт, чирпанския спорт, община Чирпан и институции, с които искам така да затвърда вниманието на децата и да имат някои познания. Сега днеска като първа викторина ще има АБВГ, но на втория път, когато бъдем на стадиона, няма да го има това. И опита показва, че от миналите години децата много добре възприемат и запомнят. Запомнят, че когато им зададеш въпроса, което касае някаква история, примерно история на българския спорт, защо 17 май, примерно е ден на българския спорт, децата запомнят и отговарят. Тук вече е до бързина реакция, но казах, всички ще получат награди, които са най-активните, всички, които са участвали. Един спомен от това мероприятие, когато пораснат да се спомнят, и това, което го казах и вчера, когато направихме официалното откриване в залата на община Чирпан, ще има и кулинарно шоу, с което ще завършим. А ви казвам, там децата са уникални. Надминават и мамите, и бабите. Много са изобретателни. Черешката на тортата ще има и в Чирпан. Да, ще има. Не казвам още къде е място, защото в преговори съм. Там, където ни предложат най-добри условия, там ще бъде. Все пак мисля, че местната комисия вече се утвърждава като един авторитетен орган. Мисля, че работят добри специалисти. Радвам се, че ето днеска като начало и нашите партньори от Център за обществена подкрепа и Център за настанение от семейен тип за деца с увреждания също тук са своите специалисти. И да се надявам, че всичко ще бъде добре и наистина, като така сме казали весела ваканция, да бъде весела ваканция. Браво! Арве! Средай! Играй! И отдалече, бе!